Сина. То е внимателен. Може да, внимателен. Не, тук сега като почне му с гъбата на страни, ще да го гледа. Снимай го, снимай го. Драж здраво. Що се върна, бе? Слави, потиш ли се, бе? Потиш ли се в момента? Дай, дай си. Дай. Значи в момента си имаме оранжев, бел и черен катен. О-хо-хо! Опа! Ако! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Добре! Така, пусни ги тези предни спирачки, какво ги държиш? Само като задна. Като каса минерална вода го сурмах. Трябва да слизат ли са?